това видео ще лееме бетон. Да, мисля, че нямам по-добра идея. Влогче, айде, леене на бетон. Ще изливаме плоча. Тук това цялото трябва да стане една хубава плоча. Опа, ще се обажда. Тук това трябва да стане една хубава плоча. И как ще стане? Трябват ни още камъни, трябва ни чакъл. И ни трябва силна воля и много плоча, защото в момента е 35 градуса. Жешко! Изчаквам другите да дойдат. До сега ходихме да натварим камъни, сега ще видите в един бърз таймлапс. Това беше товаренето на камъни и трябва да направим кофража. Това като се замисля, няма да е толкова интересен. Нищо. Нека да има. Материал. Ако мога да направиш всичко интересно, значи ти си инфлуенсър, контент креатор. Ето тук са кофражните дъски. Ще почнем след малко да правим кофража. Но преди това, може би ще хапнем. Но докато хапвам, мога да покажа малко скейтборд. Не съм карал скейт от 5-ти клас. Най-вероятно. Карам като момиче, не се знам. Едни бързи рапид като е как карам и се забивам. Това път беше много по-добре. Почти умрях. Докато идвахме насам, се случи много интересна случка. Взехме си закуски, приготвихме се, нали, събрахме багажа, купихме си Red Bull, това е много важно, защото, както знаем, аз не мога да функционирам без Red Bull. Тръгнахме насам по дефилето, защото селото, което съм, е в дефилето, е по дефилето. Както пътуваме насам, сега направиха този път към Реварково и го затвориха пак да го ремонтират, да го довършат. Минаваме през селото Крета, има и много остър завой. И на този остър завой, аз си карам бавничко, карам с 30. Един срис хвърче, почнаха да търчат гуми и той да прави така, някакъв дебелак беше вътре и щеше да ни пусне. Овладяхме колата и не знам кто какъв беше, ама не можеше да кара изобщо. А какво да ги правим? Хората не внимават. И след тази тъжна история, която разказах, която не беше тъжна, но просто трябваше да разкажа. Донесохме още чакъл и не съм снимал, защото трябваше също да се свърши някаква работа. И след това тръгнахме към Мездърен парк. Тук що се прибрахме от село, понеже не беше много работа, просто разтоварихме чакъла и камъните, заравнихме малко и ще изливаме някой друг ден, защото нямаме готовност. Няма и хора. А и днеска беше много жега, майко. И така че изливането на почта ще продължи в друг ден. Дали ще бъде заснето, не знам. Това влогче беше спонтанно, днес реших, ще снимам влог, понеже нямаше. Аз обработвам един, даже след малко ще седна и ще го обработвам. За Италия, там бях 7 дни и целият клип е за как пробвах италианска пица. Сега трябва да отидем до Враца да вземем гуми предни, защото моите са си отишли на колата, понеже ще ходим на море след една седмица. А не може да се кара без гуми, това са ти допираните точки с асфалта, с земята, няма как да си лоши гумите. Който кара с лоши гуми, не мисли за друго да здравето си. Разказах за ситуацията как днес щеха ни боснат. В днешно време книжките ти раздават все едно от Lucky Boy. Едно време си купуваш Lucky Boy за 1 лев, вадиш вътре и някаква тъпа количка, къде е с 2 колелца и пластмаса и изглабваш е така. А сега отваряш, опа, книжка, ако си късметлия, мога да извадиш диплома за средно образование с 4,50. Такова ни е положението, за жалост. Сега отиваме до Враца да купим гумите. Айде! Този е много готин между другото. Така трябва да се снимам по-често видеята. Така от високо, това е много яко. Не съм свикнал. А сега ще го сменим отдолу. Как го смених? Това транзишън хареса ли? Айде, ходи! Опа! Та стигнах до Враца и купих нужните гуми. Вече имам гуми. Аз съм на центъра на Мездъра и ще заснема няколко кадрета, искам да им да кача в Инстаграм. Представям си го, ще снимам тук хотела, който е изгорел, извинявам се. Ще снимам хотела и ще снимам себе си, как се едно летя. Ще стане готин. Ще им да кача в Инстаграм. Да. Искам само късно да покажа какво трябва да снимам, ще го снимам хоризонтално.
за да може и вие да разберете кринжа. Правя това. Опа. Оп. Изкачвам. И се върта. И това правя. Абе, си контент креатор не е лесно. Хората те гледат странно, защото не знаят какво правиш, виждат, че се снимаш, говориш на камерата. Не е приятно. Пак изгорех, майко, чакай. Сега се реших, тук ще седна и ще направя още едно видео, този ден ще е много продуктивен. Значи изливах бетон, чакъл слагахме, камъни слагахме, купих гуми за Пежото. Сега снимам, до вечера ще обработвам влога за Италия. Мега яко, мега файт, когато ви трябва мотивация и се чуете какво да станете да го правите или да не го правите. Борите до 3 и на 3 решете или ставаш или не ставаш. Ако не ставаш, си лежиш и спираш да мислиш дали ще ставаш. Но до 3, ако не си станал, няма мотивация, която да ти бутат. Сам трябва да се бутате. Сами. Снимах каквото ми беше нужно. Сега искам да видя какви филми ще дават, понеже тази седмица с моите приятели да правим 3 години. Не искам да отидем на някой филм. Сега ще ги видим. Киното не съм е много хубаво. Отпара виждам миньоните, Дедпул от добрите филми. Аз проклет никъде. Искам да отида, сигурно ще отида и ще дам мнение. Дедпул, окей. Правим го, отиваме на кино, на миньоните си на Дедпул. Аз гледах първите части на Дедпул, много ми харесва като цяло. Дедпул поредицата. В сравнение с другите Марвел филми, Дедпул няма нищо общо. И е много пояк. Който иска да ме критикува Дедпул, е много пояк от Марвел поредицата. Стига толкова снимане. Айде да се приберем по-малко да обработим, за да завършим този ден сполучливо. Това бог, че ма кефи. Може и да продължа да ги правя. Ама дните си ми горе-долу еднакви и не знам дали би било интересно да се гледат. Но кой знае, може да се готи. Това, което правя през деня, е да стана, преди хода и да тренирам. Сега съм поспрял малко, понеже не ми се тренира напоследък. Просто искам да си почина малко от тренировки. И сега ставам сутрин, пиша си задачите за деня, ако вече не съм ги бил разписал, и като цяло си планирам няколко дни за напред какво мисля да правя, да си имам някакъв график. Това го препоръчвам силно за хората, които са разсеяни, които не могат да седнат да работят, защото аз имам проблема, не мога да седна да се фокусирам да работя и веднага си мисля къде ми е телефона, не го виждам, искам си телефона и мисля, че много хора могат да се намерят в същото положение като моето. Майко, това беше много лошо. Силно препоръчвам хората, които са разсеяни и постоянно си гледат телефона, да го хвърлят. Не да го хвърлят буквално, но да го оставят в другата стая, да го оставят в някое шкафче, под някоя дреха. Да го направете го по-трудно, да го вземеш, за да си отвориш да си гледаш Инстаграм. Така имаш прекалено отстъпки преди това да си го отвориш. Поне малката ти мотивация да си седнал да работиш ще спре това първично желание да си отвориш телефона да си гледаш нещо. Това са съвети, работят според мен. И така премина готиния ден. Абонирайте се, харесайте видеото и ще се видим следващото.